intervju za to, za kriminalne kronike. Ja sam na pravdu, da. Dave. A, hečka. Aha. Evo polju. Da. Nihi, što ta? Да. Трябва такава машина. Де ще се прибия тя. Е, тук имаш и жълто тога. Ама е тесна пресенка да мога да виждаш. И по... аз няма пипам нищо, така ли? Да, аз се кача на тези жълто ти, ама ти имаш. Отде трябва да видя? Трябва ли да те виждам? Ми тук на екранчето. На два? Да, е така, си направи малко сянка. Панах нещо, ама какво панах? Добре, добре. Тя трябва да подскоча. Да подскоча. На друго към нас така, че снима скоч. Това е трябва да се скоча. Виждаш ли? Абе, само това на екранчето бе. Глеб, нищо не вида бе. Това ми не виждаш бе. Това ми не виждаш бе. Може ли ги кива? Ще я направим от това. Видя ли го? Абе е. Тук, тук, да. А, сега да.